клубни турнири. Едва 3 трофея в своята витрина, но и високи амбиции след смяната на собствеността в този клуб от началото на календарната година, за която ще стане въпрос в хода на матча. С номер 7 сега владее, влиза навътре, търси пространство, от което да стреля. Пютровски на добри действия в последствие на Педро Нареси. Сон. Отказа се от това да стреля Пютровски и Рик Джонатан го. Пютровски. Добри предпоставки пред поляка. Подаване към Кайо Видал, който си отваря пространство, от което да стреля. Удара му е блокиран. Все пак още една ситуация. Късо изпълнение на това статично положение. Топката е изпратена в наказателното поле. Изстрел с глава. И в 23-та минута Лудогорец открива резултата. Най-съобразителен в тази ситуация е централният нападател на Орлите. Квад им позволи да отключат до този момент изключително дисциплинираната отбрана на Петрокуп от Молдова. Добър финт на Кайо Видал. Меко подаване в наказателното поле. Защитник в черно, който увисна под топката. А един централен нападател очаква точно такива шансове, за да отправи достатъчно качество. По-скоро нещо като онова, което гледахме срещу Динамо Минск и Динамо Батуми. Именно по подобие на тези две срещи. Аква е развитото нападение от хората на Захари Сираков. Пютровски. Кратко резюме на кариерата на най-голямата звезда в тима на Петрокуп, което само единствено потвърждава Кайо Видал. Фон Витри. Добро подаване към Рик Джонатан, който просто да игра от страна на Корнелио Котогой, в чието тяло, струва ми се, рикошира топката, не в ръката му. И все пак че като че ли бе наясно, че не разполага с достатъчно скорост, за да се надиграва сам с бранителите в зелено. Върна по-назад, за да получи сега отново. Даване в наказателното поле, възможно за Петрокуп. Сети в момента, в който топка можеха да нямат абсолютно никаква преднина в резултата. Сега обаче тя може да бъде увеличена. Руан Крус стреля по диагонала. Превъзходно изпълнение, с което бразилеца си заслужи аплодисментите на част от своите съотборници, сред които кумто си струва да видим отново бе това, което ни демонстрира Руан Крус. А ето как се стигна до попадението на бразилеца. Подаване на Рик Джонатан, едно докосване до топката, с което Руан Крус я отклони вляво. Състезателят с номер 12 го направи достатъчно качествено, за да не остави никакви шансове на Силвио Шмален. Лампа очевидно попритесни хората на Захар. Има афинитет към подобни изпълнения. Бранителят с номер 6 в ляво по атака. Секунда Кайо Видал в тази ситуация овладя топката с второто си в близост до него. И Яслак Фон Витри, двама на стената. Очевидно срещу българина, който стреля. Страхотно изпълнение, след това добавка. И трети гол за Лудогорец. Някъде тук, струва ми се, работата вече е свършена, който първоначално Силвио Шмаланея се справи. Добавката обаче не е свързана с това в редовна позиция ли бе Диниш Алмейда в момента на изпълнението на топ. Подаване в наказателното поле. Игра с глава 4-0. По подобие на онова попадение, което реализира на стадион Тофик Парус. Атакува топката, не чакайки я, извисявайки се и най-високо във въздуха спрямо бранителите в черно в това положение, за да отправи достатъчно качествен, добре насочен завършващ удар и да не остави шансове на стража на гостите. Силвио Шмалене за наставник на